Вероятно всеки би казал, че родителството е пътешествие, което е променило живота му. Че раждането на детето му е бил един блажен и незабравим миг на непринудено щастие, но и доста труден момент, за който не е бил напълно готов. Съгласявам се с двете ръце. И знаете ли, онова, което аз лично дефинирам като най-трудната част от всичко случващо се, когато отглеждаш дете, не е акото в памперса или ставането в 2 през нощта, въпреки че тези неща откровенно са гадни, признавам си. Не. Най-трудното за мен беше несигурността. Какво точно трябва да правя? Справям ли се? И да, огромното количество информация в пространството, хаотична, противоречаща си, ненадежна, никак не помага. Нали? Въпреки това и аз, като всички родители новобранци, започнах да чета книги, да търся в интернет, да ходя на курсове за родители и разбира се най-работещото – да питаш приятели. И след всичко това някак успях да разбера всичко, което трябва да знам за кърменето, бебешкия сън, захранването и оказването на първа помощ. А след спането и храната, какво правим в будното време? Къде остана играта? Къде са онези умилителни моменти на «Ау, виж го, вече стои по корем» или «О, гледай, направи стъпка, това е първата му стъпка». Здравейте! Моето име е Валентина Куцева. Работохолик по призвание, новоизлюпен философ по темата за детската игра и майка на 2-годишния Мартин. Кажете ми честно. Знаете ли, че 85% от мозъка на детето се формира до 3-годишна възраст? Не, нито пък аз. Докато не го прочетах в едно изследване на Харвард Юниверсити. И си казах, сякаш не ми стигаше притеснението дали ще ми слезе кармата. Дали някога ще спя повече от 2 часа на вечер. Или дали детето ми ще проговори до 2-годишна възраст, защото видиш ли, ако не проговори, със сигурност ще трябва да го водим на логопед, че и тези от Харвард сега ще ми слагат допълнителен стрес. Цупих се, ядосвах се, ама какво да правя? Нали трябва да бъда майка героиня? Започнах пак да се ровя за занимания, с които да осигуря колкото се може повече гънки в мозъка на моя бъдещ гений. Оказва се, че колкото повече различни преживявания предлагаме на едно малко бебе, още в първите месеци от неговия живот, толкова по-богати стават невронните мрежи, но тези преживявания не се случват сами. Ние трябва да ги създадем. Как? Доказан факт също е, че играта е съществена част от ранното детско развитие. Това е начинът, по който нашите бебета развиват важни за живота умения и учат за света около себе си. И не само те. Следващия въпрос дойде много логично за мен. Как да играем с децата си? Какви материали и играчки да предлагаме? По какъв начин? Кои са материалите за различните възрасти? Как да помогнем на децата си да изградят умения, но и да прекарваме качествено време с тях, изпълнено с много приятни емоции? И така се роди идеята за witkid.bg. WITKID е онлайн магазин за играчки и образователни материали за деца на възраст от 0 до 12 години. След 2-годишно проучване на стотици производители в България и най-вече в чужбина, смело мога да заявя, че при нас ще намериш не много, а всички играчки и материали, от които детето ти наистина има нужда. Ама само от тези от естествен материал. Защо? Друг път ще ви разкажа за това. И да не си мислите, че аз това го правя сама. Никакъв шанс. Ние сме отбор ентусиасти, бизнес предприемачи, педагози, психолози, маркетолози, дизайнери, илюстратори, копирайтери, музиканти, спортисти, но преди всичко друго. Ние сме банда родители. Точно като теб. Нашата амбиция е да създадем видеоматериали с педагози, специалисти по ранно детско развитие към всеки наш продукт, за да ти дадем качествени идеи за различни игри, според възрастта на детето, с които да развиеш неговите двигателни, когнитивни, сензорни и социални умения. И ако не си ги чувал тези, по-добре ни последвай. Да, WITKID е за всеки родител. Всеки, който мечтае да създаде незабравими моменти с детето си и едновременно с това да му помогне то да развие полезни за живота умения от ранна детска възраст. Ако се припознаваш, последвай ни в социалните мрежи за още остроумни съвети и стойностни идеи за играчки.